изключително полезна люта кухня, китайска. Дава се комплекс с такива комплексчета с клечки заядени, куайдзе, с салфетка. Бял ориз без никакви подправки. Вчера ядах веднъж и след 6 месеца боледувани, кашляни. Кашлянето ми мина само от едно ядене. В буквалния смисъл дори лицето ми се промени и буквалния смисъл изглеждах подмладен след лютата кухня. Изключително полезна. От моя опит след много използване на лекарства, когато боледувах, това се оказа по-добро от лекарствата. А това е къде се намираме?